Съм Мартин. Аз съм Филип. И днес ще играем на Brawl Stars. Влизаме в Brawl Stars. Но ще играем заедно. Ти можеш ли да спираш на пауза? И така, приятели, сега играем Филип. Така. Ето. А сега ще играем на... Първо ще започнем с едно дуо, след което ще играем на нещо друго. Аз ще играя с... Кой да играем? Играем с... Аз ще играя с него. Или ти с кой ще играеш? Той ще играе с Док. И почваме. И така, приятели, вече ни заради. Първият двор е нашия. О, не, бягай. О, не. Не ми скачи, моля ти се, Едгар. Мисля си гаджет нещо да е мъртъв. Не мога да тя се види. Може да ти как нещо. Ахай! Това да притискам бирите. Не. Само ще трябва да се хилна. И тук в храстите. Благодаря ти. Да, виждам гаджета сега. Ти стреш, не виждам. Ето го Бо. Пускаме Бо. Пускам си. О, не. Нищо поне нула. Не, нито печелим, нито губим. То по-важното е да не губим. Разгуби се. Много. Добре. И 100 кредита. Let's go! Почваме много. Как не виждате място на спална, което е странно? Я съм много ще ме разбия, ще игра след. На тебе, Леон, кой пауър левел ти? Левел 50. Добре, ще ти игра след. Не, 9. Не, ама не влизай сега в марката, какво правиш? Си нани. Та ще играем с... Пайпър. Да, купих всички. Един път в малко не е. И приятно се може да бъде малко по-кратък от предишния с 12 минути, защото имаме малко батерия. Това е проблем. Има Роса. Трябва да направя Роса. За малко. Не. Макс ме уби. Бягай. Той е...
Минус 2 купим. И така, приятели, сега ще играем 1v1. Макаме ботки. И така, приятели, вече сме готови. Ето го и мапа, на който ще играем. Така. Ще играя с този герой. Сега може да играем и с еднакви герои. Ако не стане време да бъде. Къде си? Ах ти! Както там се опитваш да ме такова. Айдела! Айдела! Знам, че си в храстите. Поне преди вече. Да тушот си го. Ще го тушот не внимавай. Майка ти! Защо влизаш толкова близко с пайпа? Никаква идея. Не стигнах до толкова много време. Ще играем с друго. С какви броли? Не, още няма играем с това. Аз ще играя същия. Знам, че Едгар е много скил, но... Сега. Просто изберете си на легала. Къде си? Не кажа, че пак си дишат. Си 11! Ха-ха! Какво? Знам откъде да ги взема. Шит. Сега си заредил обаче и хайперчарч. Не. Се вижда какво да кажа. И така, приятели, 1-1 е резултата. И сега ще играем с някакви бройлери. Филип взима и Леон. Така, готово. Ето, приятели, играем двамата с Леон. Това ти беше казано, Макси. Просто ти убих тъпия конен, за да може да игра спокойно с някой, да има да ме следва. Не кажа, че си долу и взимаш всичките кутийки. Това мап го знам на Езус. Ето.
се налага малко да трябва да бягам, защото съм на 4 пала ръбчета. А има някой, който ще ме хитне след малко. Оставихте на 548 кръв, леле, майко. Сега резултатът е 2 на 1. Нани имаш ли? Да, естествено. Добре, значи играем с Нани. И така, приятели, почваме. Двамата сме с Нани. Се пресобваме. Казваше ме предвидели за това, че иска да видиш къде са кутийките ли. Дали не ме преследва? Сега ви казвам ви, че ще ви топ път. Сега ако стане 2 на 2, има трети рунд, още един рунд, ако е 2 на... Ако стане 2, ако стане 3 на 1, аз губя ти печелиш. Ама защо ми лаза? Добре, няма да се... Май! И аз официално губя, приятели. Това беше клипа за днес. Не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите един лайк. И да го харесате, хора, и сега ще направим нов клуб, в който иска може да джойне. Ето, приятели, сега ще изберем икона. Дайте да е синя. И така. Минимума ще е 5000 купи. Така, приятели, така ще се казва... Това ще се казва... Така ще се казва това клуба. Като че сте, може да влезете вътре, да направим голяма група и ще играем на Чао от